Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, имам изключително важна информация за вас. Остават около 24 часа до пускането на петата ключова дума, чрез която някой от вас ще може да си спечели PlayStation 5. За хората, които не са запознати с Treasure Hunt за PlayStation 5-цата, може да посетите Instagram профилът ми и да погледнете последният пост, в който е описано какво трябва да направите, ако искате да имате възможност да го спечелите. Също така да благодаря и на партньорите за днешното видео, а именно WinBet, и за това, че ми предоставят промокода HEX в техният сайт. Като използването на този промокод ще ви даде първоначален бонус до 100%, който може да стигне до 200 лева или евро, ако акаунтът ви е в евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100%. Важи само за нови акаунти или ако все още не сте депозирали. Линк към техният сайт ще откриете долу в описанието, а вие не играйте казино, ако сте под 18. И разбира се, ако искате още TikTok реакции, не забравяйте да пръсте лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. А сега да видим какво ще открием днес. Това са 140 кг. И като видя някой 16 годишен да ги кляка, ми става лошо, брат. Мая, тия баш са с мене. Тиха, бери, с колко време ми отне да стигна от тук. Както и да е, приемам го. Ама, това, което ще се случи след малко, не го приемам, брат. Най-големия ми страх. Кошмара ми. Няма, не може да бъдем заедно. Искаш да ти ги разтоваря? Я ще загрявам. Сега тук вариантите са или не правилно, или това е шега. Явно не е шега. Та просто иска да се счупи кръста. Нали? И сега get wrecked. Айде, раз. Тук отключих нова емоция в живота ми. Бях впечатлен и ядосан по едно и също време. Много странно, брат. Втори път ли ще клякаш, бе? После трети сигурно. Да, тя си го каза, загрява. Разплака се. Аз не съм се пробвал колко най-много мога да клекна. Най-много съм правил с 110, около 10-12 клека, не съм точно сигурен. Така че би трябвало да мога поне един път да клекна с 140, но няма нужда. Добре се обезопасила, но колата не тръгва. Вики, какво имаш на главата си? Вики? Айде в мерджана. Имаш шапка? Да. Много хубава. Ооо. Какво няма? Ехе, разбира ги. Трябва да я заредим. Не може да тръгне. Малките деца са толкова сладки. Край вече, аз усещайки се, че вече е лято. Вече. Да. Бързайки за фитнес, удари се и айде. Еми, защото така днеска почивка. Пишман станеш. Пишман ще станеш направо. Опа! Айде пак със сладкото! Лека! Айде, продължаваме да нагълваме! Приядоха ми се понички. Не! Е, милички, а... Проблемите да си с две жени в един апартамент. Не, няма проблеми, аз на мен на дивана ще ми е добре. Не, няма как да ставим на дивана. Не, аз с вас не искам да спя, ще си спя на дивана. Няма проблеми, аз с вас така не, че въобще не искам. Не, аз не искам. Добре, папо! Папо едно време ядеше нудли, а сега спи с две. Добро басейнче! Пича откача! Ама госпожо, какъв е този разизъм? О, драго! Как ще оставите сина ми да повтаря първи клас? Госпожо, вижте, първи клас! Много съжалявам, но синът ви просто е бавно развиваш. Мамо, в този карфьол има царевица. Ама госпожо, какъв е този расизъм? Боже господи! Да. Защо си изява дистанционното? Поредните приключения с Марси. Можеш ли да ми обясниш? Пила изява половината апартамент. Няма гледай като гръмната. Миличкото! Ама си го пази! Защо? Виж. Виж какво си направила. Погледни. Ти се усмихва! Вижте го как се усмихва! Как да му се скараш? Виж какво се направила, погледни. Осъзнава вината си! Ама... Какво да направи?
Чакай, той му се радва. И си гузна, нали? Гузна си. Нещо момичето е недоволно. Не знам дали си забелязал, обаче от два дни да не ти говоря. Той е доволен от това, сигурен съм. Благодаря ти. Казах ви. Тате! Охо! Кажи бе, Дани. Моля те, помогни ми да намеря общия знаменател. О, няма смисъл, сине. Те го търсят още откакто аз бях ученик. От ранна възраст и той вече намрази математиката. О, червена пандичка. Искам го за домашен любимец. Погледнете го къв сладоре. Пов, влизаш лайв на момиче. Много си красива. Да. А, казах ви. Вчера те видях в... Мола. Гилеба. Може. Искам да бъда като теб. Кой ти е любим цвят? Какъв отговор само? Не знам. Не знае. И какво следва? О, Фаре, кажи ли някакви въпроси, че скука? А, Мишки, ей. Кажи. Скролвате ли в TikTok? Оу. Готвите ли добре? Шефа срещу батката. Няма да занимай с глупости. Запишете се на кастинг за Hell's Kitchen. Поредната мишка, дето се опитва да ми наруши спокойствието. ГАД! Обхват няма, нима търси. Кажи. Скролвате ли в TikTok? Батката винаги ги убива. Готвите. Патя, да те питам нещо. Кажи. Колко се ревнува от 1 до 10? 10 ли? Коя та 10? 10. 10 бе, 10. Е. Да бе, да. Те че кажеш. Патя, да те питам нещо. Докторе, имам проблем. Да, нищо се случва с кората човек. Но са затъпели, нищо не чак. Дай пример. Ми примерно земята да била кръгова. Ми дали ако е кръгва, хората където са отдолу ще паднат. И че остей това, ами кризата с бедняците. Какво за нея? Що просто не напечатат още пари и да има за всички? Виж, нали? Мисля, че разбрах къде е проблема. Къде? Къде? А, ти просто си мега тъп. Коя? Това обикновено е проблем за околните, не за теб. Мичко, само избягвай да ползваш остри предмети и в никакъв случай не се доближавай до други тапаци. Че ли? Що? Ами защото... Ау! Ей, сега стана страшно! Докторе, искаме проблеми с лъжопици. Какво е това, бе? Полимеризация! Когато събират двама тапаци на едно място, се образува черна дупка, която започва да поглъща вселената. Яко. Колата ти скъпа, бе? Край, изчезна света. О, безплатно пиене! Айде! Оу, ес! Come on, baby, отивам за още едно! Чакай, бе, Ване, ще помислят за пияница! Абе, никой не помисли за пияница, спокойно! Айде за още едно! Оу, ес! Come on, baby, отивам за още едно! Абе, всички ще помислят за пияница! Стига! Успокой се, сигурен съм, че никой няма помисли за пияница! Свежарка! Ти откъде си сигурен, че никой няма да помисли за пияница? Е, много просто! Аз им казвам, че ги вземам за тебе! Пък! Със сигурност няма да го помислят него. Ао, тате, да, тъпо се прибирам към къщи, може да се говорим, не се притеснявай. Да бе, да, взел съм електрошок, а в себе си? Само ако се наложи, все пак ти си полицай, може да ме проследиш телефона, няма проблем. И защо не се притеснява тя? Да, няма проблем, ще разходя добермана, като се прибера. А, ще нещо друго. Изпратиш колегите с патрулката да ме посрещнат? Добре, супер. Аз колко мило! Баща полицай, няма да имам проблеми. Не бе, тате, не ме е страх, нали? В края случай, ако толкова нещо стане, имам пистолет. Аха! Защита първоначално, имам и бокс. Пък ако някой трябва да ме напада, противия спрей, ще свърши работа, да. Мале, мале, каква нинджа! Да, ти си пратил и твои колеги да ходят все пак зад мене на около 100 метра. Да, да, видях ги, видях ги, да. Прави си, тате. Сигурно и слад екип, и хеликоптер, и абсурдно всичко е изпратил. А не, изобщо не я е страх. Жестоко убийство. Оф, вечеряш. На пътя това стрелба в столицата. Това вагиналната сухота. Някой, който да не знае за персоналните бонуси. Министър и главен прокурор. Жестоко убийство. Нали? Буквално, ако си пуснеш телевизора, чуваш само това. На мен ми се налага да го слушам, понеже някой друг го е пуснал.
Иначе в моята стая за последните 5 години сигурно не е пуснат повече от 10 пъти. Какво имаме тука? Комарче! Което не може да пробие! Милото! Гледайте! Няма да кажа да си наостриме копието. Айде пак да пробваме. Раз, два, не! Огъва се! Той я пич, все едно е с имунизация против комари. Завиждам му! Какво имаме тука? Куче, което най-вероятно ще атакува нещо, разлая си... Бъгна. Само захапа се. Will you hold my phone so I can make a quick TikTok? Thank you so much. It's already recording and ready to go. Thank you, kind soul. Така. Да снима някакво видео за TikTok. Excuse me. Какво прави тази жена, брат? Това е в Сан Диего. Има само 4,5 милиона споделяния. Започвайте вие да лазите по плажовете и да гоните хора. Всеки, който е карал с момиче, знае. Аха, не гледа! Ей, така не гледа! Ще я задмина. Да, душа не му дава! Мини през дупките! Много умно беше това, със сигурност. Много ми е интересно, жените, що така не искате да правите 34,5? Какво е 34,5? Ми като 69, само тя върши работата. Уау! Много ми е интересно, жените, що така не... Няма да коментирам. За най-хубавите крави, като пускат по 36... Майко мила! ...на бройка. Шужука! ...по 36 кила млеко. Който не знаете, идва тука. Който разбира тук се спира, яде и реве! Яде и реве! Каква добра реклама само! И 6 на брой! Здравейте колеги! Добре дошли! Университетите в България! Университета! Аз съм ректора! Кажи ми, Ивана, бе! Кога е крайният срок за почнато на този семестър? Защо не си го платил миналия семестър, а? Защо? Сега ще ти е втроен размер и ще го плащаш директно на мене в кеш! Чули? Чули, бе! Аз обаче нямам пари тази седмица. Мали! Мали! Изключен си! Коя е тази на снимката? Майка ми! Кайде майка ти, че до вечера е в Illusion на VIP се пари с мене и ще оправим семестъра, а така като гледам и ти мога да дойш. А кога ще се... Пълшиме, бе, Изур! Давай, казвай! Кога ще санират боковете, че условията са доста мизерни? И аз не обичам да живея в общежитие, затова и не живея с бешници. Здравейте, колеги! Добре! Направо да си умреш да отидеш на университет. Жените и мъжете са толкова различни, особено в търпението към някои неща. Вчера гледам ловчето си прави вечерната рутина. Час и половина, батко. Тя влиза, изкъпва се, мие се лицето с два различни продукта, излиза и 15 минути стои и чака да изсъхне. Не да се бърши, чака да изсъхне нашата. Да. И след това започва едно мазане, витамин С, киселина, колаген, сода каустик, брашно, оцет, зехтин. И между всички тези работи чака по 5 минути, защото да не се получило кири ефект. Моята вечерна рутина, знаете ли какво включа? Да вляза да се изкъпя, да се избърша и да се облека за Нани Попи. Ако минат повече от 10 минути, ще чувство, че пропилявам живота си. И съм сигурен, че всички ме са така, защото ние просто нямаме търпението на жените. И няма ми кажеш какво да правя, няма ми определяш правилата. Аз изкарвам пари. Аз си определя моите правила, разбрали? Да, бе, да. Чупири си ми шеф. И до вечера ще отида на партито. С момчетата и ще закъснея. Защото... И той не си повярва. Разбрали? Разбрали? Помъжки! А, той го тренира! Е, това ще кажа до вечера, като си дойде. Гледайте са, гледайте са! Аре бе! Аре бе! Без това имах супер скапан ден! Чай да им кажа, че няма да излиза. А, момчета? Абе, тази вечер няма да изляза, че ми излезе малко работа. Ето, мъжко събира да го оставим за друга вечер. Леле. Няма ми кажеш какво да правя, как спече? Така, Симона, часовете по актьорство, първи курс надпис. Твой етюд, моля те. Да, професоре. Гледаме. Какво трябва да видим? Ехо! Въображаеми предмети ли вдигаш? Ахо, моля! Какво се случва тука? Аз и не разбирам.
Чакай. Спри малко. Отпусна се. Какво правиш в момента? Ами, това беше ритуал към Бога Слънце. Не! Да го напишем в програмата, освен. Така, Симона... Чакай, кажи... искам да видя коментарите. Рева и аз. Буквално аз като ходя на актьорско. Така ли бе? Ето, любов. Променям се. Че съм такъв прекрасен мъж. Еее! Нещо е сгафил. Много готин. Понякога малко се държа лошо. Понякога? Много да. Рядко. 20 часа в деня. Другите 4 спи. Ставаш ли ми? Да видим. Си помисля. Ако да ме цункаш, не ми. Ето, любов. Тъй се прави то. Всеки има нужда от подкрепа след тежък ден. Имах тежък ден и имам нужда от твоята морална подкрепа. А? Искаш да кажеш морална подкрепа. Не. Ай, тая физиономия! Тая физиономия накрая! Не. Отивам до магазина да си взема една биричка да пия. Добре, ако има праскови, вземи 5-6. Добре. 100% Саша обърка и ще вземе нещо друго. Имаш ли праскови? Да. Магазина, ами хора, до тук ще приключваме за днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!